Не ти ли писна косата ти да минава през период на малко по-добре и отново е супер зле? Съжалявам, че трябва да ти го кажа, но ти се въртиш в омагьосан кръг. Ако не промениш рутината си още днес, след половин година ще си на абсолютно същото място, с още по-малко коса и още по-малко самочувствие. Разбирам те напълно. Усещаш, че е време за промяна, но се страхуваш, че не знаеш откъде да започнеш и как. Проблемът не е в твоята воля, а в това, че нямаш план, който да работи за теб, а не против теб. Създадох косологичния ритуал "Давам най-доброто, което имам" – грижа, за да прекъснем този цикъл веднъж за винаги. С него ти получаваш ясен план, който да следваш. Започваме с Adidas Extraordinary Scrub шампу, за да премахнем натрупванията и себума от скалпа, като отпушим фоликулите за истински обем. Нанасяме Twilight Conditioner за копринена мекота и възстановяване на структурата на косама с хидролизиран кератин и аминокиселини. Продължаваме с Arcane Hair Potion след миене, за да нахраним фоликулите с витамини и аминокиселини и да задействаме растежа на нова коса. Завършваме с Divine Shield Protection, твоята ежедневна застраховка срещу бъдещи щети, UV и термозащита в едно. Добавям ти книгата Косология, за да знаеш какво и защо се случва. Това е твоя 90-дневен път към промяната, която най-сетне ще видиш в огледалото. Твоят ритуал е тук. Кликни на бутона под това видео и да започваме.